Човек, 25 декември желанието буквално ми се сбъдна да имам една незабравима Коледа с семейството си, която да е снежна. Какво се случва тук сега? БМВ-то ме оставя там надолу по пътя и в момента се събираме семейно всички за Коледа на селото ми. Обаче снеговалежа и бурята продължава. Буквално, вижте за какво става въпрос. Аз продължих пеша, останалите вече се качиха горе и продължавам. По принцип не правя влогове и такива неща, но това ще е първият влог, който е буквално от една незабравима Коледа. Виждате за какво става въпрос. Доста студено. Тук е доста по-дълбоко снегът, отколкото в града. Ето виждате някакви мази тук, които вече са успяли. Тези очевидно останалата част от роднините ми не са им мърдали. От предишния ден са тук. What the fuck? Ами, стигнахме почти. Ще се включа отвътре. Пожелавам ви едни невероятни празници, изпълни с много усмивки и любов. Ето и кучетата, които не ме познават. Аз съм. Влизаме. Това е Макси. Това е Макси. Влизаме, гайс. Това е майка ми. Ей, Макс! Покажи се. Това е котката. Дайте видите Макс. Макси! И влизаме вътре. Това е гизданка. Гизданка ли е това? Пичове, разопаковаме подаръци, Коледа, обяте. И тук всички сме се събрали. Ей, какво е това? Тати! Тук сме всички сме се събрали. Е, тук някой разопаковат още. И боца! Всички разопаковат. Я виж, Алекс те вика. Много хубаво! Имаш ли шал? Чакай малко, бе, я заснимай тук какво става, бе, дядо Коледа пристига. Ето! Дядо Коледа! Ето и за снимача. Айде, маме, ти залепи тука. Дядо Коледа, печати от цела наша. Ело и помагай. И на маги съм изел. Това е там. А я гледай моето пътуване. Много яко. Семейна Коледа. Точно такава си пожелах. Пожелавам на всички такава семейна Коледа с близките си, които да ви обичат и да бъдат сплотени и да си изкарате много добре. Това беше всичко от мен, пичове. Довиждане! Честита Коледа! Петка!